Така, здравейте хора, TV Games се завръща новият апдейт на Clash of Clans. Така, нека заредим Clash of Clans. Много бързо стана. И така, в момента сме влезте в клана spacom.ofk. Виждате, след един час 16 дни ми става танхала на 7 левел, а сега да влезем в големият акаунт. И този апдейт сега ще го покажа, за да може да работите по-добре с него. Чак само да се логнем. Изчакайте 5 секунди. Така. Млъкни! Вриш оттатъка. Вриш оттатъка. Така вече сме в големият акаунт, който почти съм свършил с оградата на 7 левел и ще я почвам на 8 и да върва да си направя фарм атака с барбари. И така. Ето... Не, другия. Този. Сега ще видим кой да пробваме хора. Няма да е този със сигурност. Нето пък този. Този ще бъде. Значи хора, както виждате си купих Арчер Куина. Купих си Арчер Куина и си фармя с барбари. Супер хора. Значи вече съм и на 5 левел барбарите и фармя страхотно с тях, както виждате в момента. Какви чудеса правя, гледайте. Гледайте за какво става на въпрос. От 3 битки 4 съм се брах за Арчер Тауъра. Преди 2 дни го купих и вижте имам 12 000 нефт. Вие ще кажете дали са добре барбарите. Ето виждате сега още ето една звезда. Барбарите са супер. Ето Арчер. Арчерката си фарми тук. Арчер Куина си фарми. И от събота ще снимам на Clash of Clans на компа вече на новия. Защото не работеше камтазията на ония. Ще снимам 5 купички. Така, нека да погледнем апдейта. Да отделим много малко време на апдейта. Да отделим много малко време на апдейта за малко, преди да направим втората. Какво има в апдейт? Виждате ето тук това. Значи, след 6 дни аз вече го направих. За един джем си боствате всички мини вместо за 30. Един джем си боствате армията. И имаше за хокрайдерите. За един джем се взимате не за 40 нефт, а за 4. Тук виждате парите. Т.е. ресурса. Че няма, не показва макса. Просто цъкате върху него и то го показва. Ето виждате. Тук горе на XP-то са нашите мисийки. Вече тук са ги преместили. Ето моята нова армия. И в момента отключвам Уича. След 5 дни ще е готов. Така. Друго, да. Ето виждате анимационните ни герои, които са
смисъл, те са... Виждате барбарите какви са тук. Виждате тук. Значи тук са си същите, ама просто са сменили компютъра в това. Тук. Виждате беби дракончето какво е сладко, както и този дракон. Така. Да направим втората атака. Така. Сега търсим. Като ви ще атакувам. И да не взема звезда, аз фармя хора. Много добре знаете, че при фармене се свалят купите. И очаквайте другото видео да е на GTA 3. Ще почвам поредица. Окей, взехме нещо. Нищо не взех. Така, хора, дано това кратко видео за на Clash of the Clans, т.е. Clash of Clans, да ви е харесало. Да влезете в нашия клан, който се стои от 21 човека. Само бяхме 25. Скоро ще бъдем на втори левел. И има постоянно ларове. Сега ще покажа ларворда. Първите два лара, ще ви кажа лорда, първите два лара ги загубихме, но третият беше положителен за нас. Виждате, четвъртият също го изгубихме, а петият го направихме супер. Тоест, два сме спечелили, три сме загубили, общо 5 лара. Сега това е шестият. Сега тук. И нека ви покажа Викинг 2003. Дали се развива. Развива се. Добре. Сега. Направихме си армийка. Да. Имате нов коледен спел, който е само 190, т.е. 19 000 храна. И е много хубав, аз ще го изпробвам. Сега ще го изпробвам. И ще ви кажа дали е добър. И така. Да, това кратко видео да ви е харесало. Абонирайте се. Не слагам линк, защото не е важно. Може линк към клана ни. Клана ни. А вие все пак се абонирайте, харесайте това видео. Дайте ми палец нагоре. И така.